Налясно. Казва Бора. Тя просто не пак ще знае. Ало! Се разкарах на същото лично така човек. Инвайтвам народ. Разкарвах се като хабе с Бора. Айде, приемете. Да почваме. Да я съм. Сега ако ти бъгне, няма да отворим нощи. И сега всъщност ще отворим, защото аз ви стрих сейфовете пък. Пише стартинг кредит и нищо не прави повече. Еми да, защото аз още не съм заредил. Genius. Чакай да влезе на колко тогава почти се отворя. Депресирам съм. Ние къде ще тръмкаш? Да, на хмената си. Само че канибалите няма да могат да надокупат там. Айде, детето за 20 път ще катастрофираме, то му стръсна вече. Сега спати тебе. Ева майка там че. Той играта се върти изцяло около него човек и накрая... Той още него не са го направили. Да, само като ти го крадат. Бах ти мангалите. Обожалявам да каза, там чакай са. И 13 Той да липва над мене. И това е бе бунак. Друг бунак, ти къде си? Делфине. Къде си, ма? Аз не скипвам, гледам си видеото. Между другото, като катастрофира, един префарчава над главата ти. Фани канибала да вземе детето, даш канибала! Открадна видеото. Чак сега ли са спална бе, бунак? Да, аз си гледам видеото. Да му откара с играта. Нахалник! Кома? Той куфаре. Сега почвам. Той като почваш така и ще свършиш. Взех батерийки. Иде. Айде на яденето. Готово. О, лойда. Това не знам къде ми е спълно просто. Плат. Искам да взема пенерче от куфарите. Взех още батерии. Още един куфар на мен, ти ще ги отвори. Има ето ка. Не сте си цял един куфар. Колко си му? Аз нищо не казвам, ви като са спомните двамата първи твори тежки куфар, не? Ще мълчиш? Аз ти оставям, защото съм верен доста. Аз няма играта. Ще сега пак ли ти направи този проблем? Като не ще зарежда с колата. По-после пак ли ще рахуваме за катаната и тия работи? Пак. Това е много прервано. Той няма смисъл, аз и Кристиан да ходим да стриме сами. Там. Ние сме в някаква жертва. Натараших ти куфана. Добре, скъпах се. Добре, с Кристиан тогава ще на някакво друго място, върви до яхтата. Скъп му бутна сега да го А сега до къде си? Къде сме? Не знам. Ще... Сетих. Той ние сме до пещера, не е това сега? Не точно, ама сме близо. До коя сме? Не знам точно. Забравих. Май беше за... Брадвата.
Или за брадата, или за... Не, за катаната. Но не знам точно къде е тя. Тук... До това езеро, де бяхме стигнали по случайност, като се връщахме, бяхме намерили палатки. На тук не беше, на тук. Чай. Тази помощ намерихме тя труповете и палатки. Там лежахме. Май са пред мене. Ей, заеба, Мартине. Бях брат толкова много алоe вера и медикаменти. Да, пред мене са. Еба, Мартине. Кой има? Това що не се чупи, бе? Щупи са при мене. Ваш дефектния куфа. При мене са щупи, че го щупи. Вече и тук ли има куфари? Явно. Преди нямаше. Абе, апдейта да не излезна новия. Ние сме 13 часа, бе. Остава тук. Браво, аз пак не мога да взема плата. Остава. Ще ги пребия. Това ръх момчето не може да влезе, се запасва това. Гунак. Айде към пещерата. Ще малко тук събрах бафлер. О, за медикаменти. Светя. Хубаво вече мога поне 4 медикамента. Вземам тенджера. Помислих, че тази страна е... Нали? Да ти гадните сърни. Имам 10. Абе, до тя палатки трябваше да има езеро, аз такова не виждам. Ево. Не, това не е езеро. Какви те ви, бе? Чакай, ние сме до същите палатки. Честито намерихме много. Стига се занимава с тези куфари, да търсим. Значи, ако ти отвориш куфар, мога да взема плата. Аз ако не отворя куфар, не мога. Това не е ли езерото? Не знам. Не. Кама толкова много езеро. Бар майката после се ориентираме. Върся някъде да стоим. Върви към това. Взех копия. Имам се заменеха, но... Добре, рибарче, върви към. Чай. Татка, не се ли заши с водолазните костюми? Ние сме съвсем на майната. Ма някой така е надул музиката, че... Съжалявам. Намери ли нещо отгоре? Да, хапчета, платки, тенис топки. Най-хубавото бяха тенис топки. Пари. Десерче. Това вече. Гейги, те не изчакаха даже да се спомням. Бас си мизерниците. Кой там? Ето тук виж на къде гледам. Направо парчеше един. Се радваше. Клеър, платка. Не бил. Всичко трябва да проверя. Не бе, върви до лодката ще идем да това ме.
Падна във водата, ще умра. Все пак ще чума. Тя е на лодката. Уж правим се. Решили ме да преживеем на яхтата тази вечер. Че яхтата можеш ли да се направи сега колко далеко? Не е далеко. Щом така мислиш? Там е. Ага, там. Там. Това май е мястото на Нотекс. Да. Ти видя ли колко направиха канибалите? Не, аз даже не го гледам. Аре, тук ли? Куфари. И канибали също. Къде? Ти виж да нямаш проблем с очите. Не гледах към тях. Не съм метнах тук. Отвори куфарите да мога да вземам плота. Я вече от тебе не мога да вземам. Преминаха. И гущер. Ай. Към яхтиньо. Ти знаеш май къде се намрава до тя Аз знам къде съм. големите куче там. Или до селото. Едно майната сме. Няма място в инвентара да почекам. Добре. Още 10 минути път до яхтата. Ако преджобваме. Ще ги преджобваме ли местата? Какво ще преджобвам? Каквото им е там на плаж, защото като се качиме горе в планината, няма такива шишета от молотов или такива работи. Окей. Здраве, да. Анкъл, мерси. Летят пъти. Аре. Нямам право да почвам мотори. Събрали така, който намери. Ай, завърли. Чай, делфини.
Ай. Каннибал взял един, двама. Не бил. Кой? Ей го пред нас. Че е? Къде избяга? А тя канибали са дефектни. Те нагонят. От тук нататък не беше някъде катаната от котвата. Там не беше катаната. С малкия педерас чаката. Разбира се. Да, сейфнах тук. Yes. Айвер. Да се радва там да тече на вода. Обаче сега тръгнаха да ме гонят нещо. Куфари в него. Взех пак. Не мога да тичам повече. Иде яхтата. Аз ударих краста пък. Ей! В мене. Раз. Към какво стана тия храсти да си ги направили? Ровни. Стригам. Да убирам стотинките. Много място. Лоче да се направим това. Аз направих. Направим. Закон не може да имам плата. Изнервяма тази игра. Мама реши игра. Айде, ще строим толкова. Планинат. Що...
Защо те жертва? Затова обираме всичко, което има това. Затова виках да ходим за катаната. Че. Да имам пак не му взема плат. Цъпи куфари. И тук има хапче пуснато. Ако мога го вземеш, защото аз вече не мога. Аз ще мога да съм хапче. Аз съм. Браво, аз се обричам много ясно. Че как е научи? Това няма да съм мъз. Ези нахуй. А? Ще спим ли ла? Ще е много. Лъжето пада. Иди нахуй. Да. И къде така разпустим? Ей, да има много хубаво сирене. Соко пилна, много ми хареса. Аз имам алоe вера, бе. И аз. 3 алоe 4 меригол. Така е тая работа. Сега алоe вера ще намирам, меригот няма да намирам. Легнах. Всъщност, не, кой ще правим смисъл? Той, като го няма още, ще формира за нещо, катана. Ами така до нас има за 10 приспособления. Кой има до нас? Хотват. Там ли е катаната? Не. Она е друга брадата за катеренето и тази другата брадва и това въглазник. Колко ти да е другата брадва, пак върши нещо. От та самолетната има по-голям блок и по-голям димаш. Така че ще върши работа. Ще видим там. Абе, катаната на къде е? Катаната, дупката трябва да се връща, не? Той не бе, стои това дупката нататък ще ходим. Не знам кой дойдахме това. Да прекараме нощта. Можем пак да се прекараме. Да я Кое ще? ще ям кушпа. Че е заслужено. Един рибок. Колко му запече гора. Право да го лапнеш селя. Сух. О! Аз съм много курсове. Кой сложи още една риба? Онак? Яш. Бях сложил за верния делфин, ма той. Куфари... Айди! Или мога да взема пак. Не мога да взема пак. И чакай, бе! Ти не идваш? Собинак. Да. Абе, в оная пещера не трябваше ли да събим? Не сте умряла, брат, ако мога да сме. Аре.
На мен ми викаш Бунак, ти сега отиваш. Къде отивам? Къде отиваш, бе? По верния път. Е, той от тук ще стигнем към кофрата. Ще заобиколиш 10 км. Ей, тук където натрипаха първия път канибалите. Ей, до това. Спомени. Хей, ти, буначе малко. Имаш ли пръчки в тебе? Защото ако трябва да правим там. Имам 4 прата. Мога да събираш по 10. Радвам се. Бялото яде ли са? Вече имам 6. Не знам кой това насади. Иди нахуй, иди с 10. Стига се псува и тръгна. Кой го каза? Аз вече влезнах в първия път, на къде сме? Да, ти влезна в правия път, окей. Но ясно. Що казваш? Точно ти. Зайц, победник, ма не ясно. Върните ви пасти. Тук има един крак, един череп, Много вкусно. още един бунашки череп. Видим кой е. Плат. Ето продавай. Вътре в пещери. Аз Фето с мотор, бе. запарих гората, да съм много сака. Дем, аз съм Милко Калайджиев, познати. Чакай. Не. Басията. Тук само с бебетата ли се бъртахме или? Не знам. От мене тя брадвата ще ми изгаз. След те ще първете нас тук. Бунак. Че два. What the fuck, аз само един път го ударих, като ме... Другия къде отиде? Реп. Искаш да ме запалиш? Не, ти искаш да се запалиш. Събуташ при мен. Саботаж, при. Ние сме към дупката. Къде си? Къде нещо за замина? Uuuu. Motherfucker, кофър. Тех плат. Не тех плат. Тех плат. Абе. Този плат много те тормози теб. Да бе, това ми се някой. Тук няма нещо. Абе, тя маси ги нямаше преди, бе. Не, имаш ли мен? Ама ти не си ги забелязал. О, някой е нарисувал дупката. Това и тая рисунка преди си мене. Левитирам. Добре, ние сме на тук. А ние на тук сме. Пак. Така не ми хареса. Запали факлата. Пали факлата. Стига мазори, бе. Нямам плат, само 86. Ко се оплакаш? Аз съм 40. 40 малко е. Може 76, бе. Абе, малче, бе. Чудно. Ние слизахме надолу. Ей, бе,
Кой? Падна от тавана буквално. Ма разбира се, да пада човека. Попали като топките. А, това за коня здраве! Умирай, бе, куче мръсно. Напред, не имаше ли нещо? Не знам, ни Как ме запали, бе? Майка ти. бунах за това. Имаше това. Нещо имаше фенер. Не, няма. Фенер има. И дай Да, фенер. има фенер. Заяде. Бунах, гледай на та запар. Как открадна да си чепата в бати? Айде, към дупката. Пред мен и да те виждам. Тая пак какво? Чай, да ми взема да пропадна. Така ще да стане. Няма нищо, колко път сме слезали. Не. Получите рип. И ти ли падна? Да. Ама аз напълно паднах. Аз успях да се хвана. Питам хапче. Колко сме закати? Яде ли хапче? Не ми трябва. Кръст. Тя винаги с кръста, пък не сте ги опазили много. Костюма. Тук срещу тия бебете ще трябва да се бъде. Виж как знаеш, мамко. Да не знам той. Заради тебе 10 пъти минахме в тази пещера. Моля. Ще заради кой да не е заради мен. Не бяха 10 пъти. На кракнатата версия не бяха. Няма да се затормозявам. И горето. Бати как пръкна това. Бах ти нинджата. Дави сама мати. Що е във водата, бе? Умирай! Умирай! Къде ти скорчи? Пръчки убил. Излиза. Айде, следващата баня. Окей. Къде видяхме? Камън имаш? Да. Той тук има. Подсигуряваш се нещо. Не, ще не се запала фатно. Айде. Тук имаш ли плане се? Не. Тук се търси. Тук съм. Вече трябва да... Дем тия кухар, много ма дразня как падат и така.
Къде е другото брат Виню? Ето така. Това ще не. Не. Май да гледам. Естествено. Къде отиваш? Никъде. Вечер си. What the fuck, де? Да си късмет. Сега ще трябва да идем да си ехме. Май пак сме до място на Нотимс. Да, това е място. Сега за какво ще ходим? За да сейфнем. Къде? Къде ти е най-близко? Къде слизаш, бе? Къде ще сейфваш, бе? Вкъщи на канибалите ли си сейфваш? Не е малко след тях. Не е малко след тях. А. Нататък ли? Както винаги аз съм прав. Слава на Делфина. Ей, на тази планина по принцип ще сме. Катана надясно, модерна братва наляво. Взехме тази братва, така че ако искаш за катаната и с Ариф ще ходим... Ама не, чай. Защото после с Ариф трябва да ходим така, не че за катаната. Кой ще правим се? Не знам. Ако искаш да спрем за сега, ще починем малко и след това. За кога? Да се наям и да се такова. Ще съм гладни и ще звънна. И да са таковаш.
Да, да се надявам. Ай, Точно. айде, чао.